На Стефанов ден, добър вечер по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Исторически за медицината ден в борбата с COVID-пандемията. Ваксинацията започна. У нас с примера на здравния министър, който пръв си постави ваксината срещу COVID-19. Последваха го много от водещите лекари в България, медицински сестри и санитари на първа линия. София, Пловдив и Бургас бяха първите градове, където започна вакцинацията днес. В Пловдив, заради големия интерес, още днес свършиха ваксините в РЗИ. Във Варна ще имунизират от утре. Картината в Европа. 19 държави поставят ваксините едновременно от тази сутрин. А у нас бушчетата на верига за местни продукти, която достави дозите за Пловдив и Варна, се превърнаха в една от най-обсъжданите теми в социалните мрежи. Имаше ли други такива държави, където подобно нещо се случи и кои са те? И така, точно в 10 часа тази сутрин в няколко болници едновременно започна вакцинация. При това пред телевизионните камери, защото първите вакцинирани в държавата трябваше да убедят с авторитета и примера си останалите в нуждата да се спасим по единствения възможен в този момент начин, като си поставим ваксина. Министър Ангелов, генерал Мутафчийски, доктор Маджаров, професор Балтов и много други наши изтъкнати медици бяха първи. Какво се случи? Тихомир Игнатов, добър вечер! Добър вечер! Определено днешния ден може да бъде наречен исторически. Първата ваксина беше поставена в столичната болница Света Анна. Българските лекари отново доказаха, че са героите на 2020-та. Този път със силата на личния пример. Днес се чуха думи на вяра и надежда, че пандемията може да бъде победена, а маските да останат в историята. Как започна вакцинацията в България, разказваме с колегите Ирина Цонева и Николай Минков. Символично първият вакциниран беше здравният министър. След подробен клиничен преглед, препаратът беше поставен от заместник шефа на реанимацията в болница Света Анна, доктор Димитър Николаков. Вярвам, че учените са си свършили работата, така че ваксината да бъде спасението, което ние очакваме. Нямам търпение да се видя с 70 годишния ми баща, без да се притеснявам, че мога да го заразя с COVID-19. Примерът на министъра последва 75 годишният епископ Тихон, биш предстоятел на катедралния храм Александър Невски. Близо 15 медици от болница Света Анна, където са доставени 100 дози, също се вакцинираха. Сред тях и ръководителя на COVID-отделенията доктор Рада Прокопова. Все още е рано да се каже коя ваксина ще бъде най-добрата, ще има ли ваксина, която да ни отърве трайно от коронавирусната инфекция, но така или иначе начало трябва да бъде сложено, защото без начало няма да има и край. Вярвам в личния пример. След като престоя около 20 минути под лекарско наблюдение, здравният министър показа документа, който удостоверява вакцинацията. На него са отбелязани датата и партидният номер на ваксината. Добре. Както преди. На въпроса има ли риск от зараза до поставянето на втората доза, министърът отговори. Рискове винаги има. Всички, на които е поставена ваксина, трябва да се пазим малко повече. Повече така да внимаваме в социалните си контакти, да носим маска, за да можем да избягаме възможността от такава зараза. Минута след 10 часа започна вакцинирането и на част от медиците във Военно-медицинска академия. Първи даде пример шефът на ВМА, генерал Мутафчийски. Във ВМА се вакцинираха 63 лекари, 20 сестри и 17 санитари. Сред вакцинираните бяха професор Никола Владов, професор Крум Кацаров и професор Илия Салтиров. Ние се намираме във война, но дойде нашето оръжие. И то е в тези малки флакончета. То ще ни върне прегръдката и целувката с нашите деца и нашите близки. Малко след 10 часа започна и вакцинацията в най-голямата болница за спешна помощ у нас, Пирогов. След като попълниха формуляра за информирано съгласие, доза от препарата получиха директорът на лечебното заведение професор Асен Балтов и шефът на вакцинационния щаб професор Красимир Гигов. Искам и с нашия пример да покажем, че вакцината реално тя е безопасна, безвредна и има единствено позитивен ефект. Предпазва от заболяването. Тя не е лекарство,
Тя е профилактика на COVID-19. Изключително много вярвам на науката. Независимо, че аз съм изкарал COVID, смятам, че това също трябва да бъде направено от хора, които са прекарали COVID-19, защото няма траен имунитет и антителата постепенно спадат и затова е хубаво да се вакцинираме, за да може да постигаме колективния имунитет над 70% от населението. В Пирогов бяха вакцинирани още 40 медици, работещи на първа линия. Общо над 1000 служители от болницата са заявили желание да бъдат вакцинирани. Здравният министър трябва да получи втората доза от ваксината на 18 януари. Тихомир Игнатов, за начина по който протече първия ден от вакцинацията в София, благодаря ти. Сега за Пловдив и Бургас. В Пловдив, разбрахте, още на старта на кампанията свършиха ваксините в здравната инспекция. До тази ситуация се стигна заради големия интерес сред медиците там. В трите имунизационни кабинета на инспекцията само днес бяха поставени 120 от общо 280 направени в Пловдив ваксини. Много желаещи да бъдат включени в първите имунизационни списъци имаше в Бургас. Вижте. Първият вакциниран в Пловдив беше председателят на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров. Ние нямаме друг вариант за справяне с епидемия, за която няма дефинитивно лечение. Единственият начин да я управляваме са ваксините. За пловдивските медици стартът на вакцинацията е исторически ден, който поставя началото на края на COVID-19. Всеки, който е видял на живо какво се случва и какво може да причини COVID, смятам, че ще избере ваксината. Ваксините са спасили света от толкова много заболяване, че не мога да си представя, че някой може да е против ваксините. Здравната инспекция в Пловдив днес по спешност трябваше да бъде разкрит трети имунизационен кабинет. Наложи се да ги увеличим, защото желаещите се оказаха повече за деня и с готовност. Ваксините се поставяха след измерване на кръвното налягане и лекарски преглед. Дали има някакви алергии към лекарства и хранителни продукти и нещо друго, дали има хронични заболявания, дали има някакви оплаквания последните седмици, температура. За старта на вакцинацията в Бургас пристигнаха общо 50 флакона. Имунизацията в региона ще продължи 3 дни. Призовавам всички хора да не мислят скептично. Нека се вакцинират. За да спре тая пандемия, да спре всичко това, което е в момента. Да можем отново да се прегръщаме, да виждаме нашите близки. Аз не съм виждала моите деца 6 месеца. В първите дни на януари в Бургас очакват нова доставка на ваксини, тъй като желаещите да се имунизират медици са близо 2000. А бушчетата за колбаси, с които ваксините пътуваха до Пловдив и Варна, предизвикаха бурни реакции в социалните мрежи и събудиха въображението на интернет потребителите. Появиха се забавни снимки, коментари, колажи, както и възмущения, със сигурност сте ги видели в социалните мрежи. Използвани ли са камиони за храна, за превоза на ваксините и в други страни? И какво казаха от българската фирма, която предостави камиончетата? Вижте. О, Пепи, ваксините дойдоха. Или новите кремвирши с антитела, или новата ваксина, ке умрем за нея. Мрежата буквално ври от шегички с бусовете за колбаси, превозвали ваксините. Потребителите дори разясниха произхода на думата кремвирш, за да не се изписва грешно. Идва не от крем, а от латинското крен, което означава продълговата кървавица. От фирмата собственик на буса обясниха, че това е просто безвъзмездна помощ. Писмо до медиите, те написаха, че ситуацията е сложна, а хуморът неуместен. И още. Че автопаркът на компанията е оборудван с най-модерната хладилна техника, а камионите им разполагат със специални температурни режими, датчици и термограф, като подобни хладилни камиони са рядкост. Здравният министър даде пример с САЩ, Канада, Австралия, където също превозът на ваксините е с хладилни камиони на хранителни фирми. България не е единствената държава, където се случва транспортирането с частни логистични компании. Изискването транспортират ваксините е компанията да осигури нормален температурен режим. Не опаковката е важна, важно е съдържанието. Въображението на потребителите се развихри не само у нас. Ваксините в камион за сладолед в САЩ също станаха повод за колажи. В Канада също са използвани фирми за сладолед и за колбаси за превоз на ваксините. В Америка компания за транспорт на риба тон се е включила в начинанието. Най-стриктни в превозването се оказаха германците. В Германия ваксината дойде с камион, специализиран за транспорт на вещества и продукти, имащи нужда от дълбоко замразяване.
Да видим сега дали усмивките остават и при картината на разпространението на заразата днес. И да, новите случаи са 469. При направени 1759 PCR теста и 1214 теста за антигени, знаете, че те отскоро влязоха също в статистиката. Общо тестовете са 2975. И сметките показват, че това е приблизително 16% положителни проби. В болници остават над 5500 пациента, от тях 523 са в интензивните отделения. Оздравелите за последното денонощие са 876, 50 са починалите. Картината в Европа през днешния ден. В 19 държави от днес възрастни хора, медици и политици получиха първите дози да одобрена от Европейския съюз ваксина на Pfizer и BioNTech. Кратката равносметка до тук. Пандемията отне живота на 1 700 000 души по света, от тях 335 000 в Европа и нанесе жестоки поражения върху икономиката. Това е началото на края. Да си върнем свободата и нормалния живот. Тези реплики бяха изричани с надежда на различни места в Евросъюза с общо население 446 милиона души. В силно засегнатата Италия първите дози от ваксината получиха трима медици на първа линия, включително 29-годишна медицинска сестра. Науката и медицината, заедно с гражданското ни самосъзнание, са единствения начин да излезем победители от тази битка. Казвам го от цялото си сърце. Нека се вакцинираме заради себе си, заради близките си и цялото общество. Словакия и Унгария започнаха кампанията ден по-рано, както и Германия. 101-годишната Едит и още близо 50 обитатели и служители в старчески дом бяха сред първите имунизирани с препарата на Pfizer и BioNTech. В Испания една след друга бяха вакцинирани 96-годишна жена от дом и грижащата се за нея сестра. Подобна конфигурация избраха и във Франция. Целта на правителството е до края на февруари да бъдат поставени 1 милион дози. В обществото обаче преобладава скептицизъм. 56% от французите не възнамеряват да се имунизират. Сходна е ситуацията в Чехия, където едва 49% ще се вакцинират, въпреки плановете на властите да бъдат обхванати 60-70% от населението. Първите дози днес там бяха за ветеран от Втората световна война и министър-председателят Андрей Бабиш. Ваксината, която вчера пристигна от Европейския съюз, е надежда. Надежда да се върнем към нормалния живот. Ваксинацията започна и на Балканите. В Румъния символичното начало беше дадено в 9 часа в Института по инфекциозни болести. Евросъюзът сключи договори за 2 милиарда дози ваксини с няколко фармацевтични компании. Целта е през 2021 да бъдат вакцинирани всички пълнолетни в общността. До края на тази година тя трябва да получи 12,5 милиона дози. Спешният характер на кампанията засилва новият щам, тръгнал от острова. А първият случай на новия щам на COVID-19 беше засечен във Франция. Става дума за френски гражданин, който живее постоянно в Лондон. Мъжът е без симптоми и е изолиран в дома си в град Тур. В Испания до момента заразените са 4 и всички наскоро са пристигнали от Великобритания. Състоянието им не буди притеснения. Новият щам беше открит и в Италия, Германия, Швеция, Нидерландия и на португалският остров Мадейра. Мутацията на вируса е по-заразна, но се влияе от новата ваксина, това твърдят учените. В навечерието на имунизационната кампания в Европа пък един германски пилот символично изрисува във въздуха очертанията на спринцовка. И нещо важно, от полунощ на 29 декември Турция ще изисква представяне на негативен PCR тест за всички пристигащи в страната по въздух, а от 30 декември и за влизащите през сухопътните граници. Това съобщи и Българското външно министерство. Мярката засяга както транзитните пътници през летищата, така и транзитно преминаващите по суша. Хората без тест подлежат на задължителна едноседмична карантина, след която може да се освободят с отрицателен тест. От утре до 31 януари Япония затваря границите си за чуждестранни граждани, пребивавали през последните 14 дни в 152 държави, включително България. Външното ни министерство обяви, че всички български шофьори на тирове, блокирани в Дувър, вече са напуснали Великобритания след направените задължителни PCR тестове. През тази година пандемията удари тежко и световното кино. Спрени филмови продукции, отменени фестивали, само онлайн събития. Какво обаче се случи с българската киноиндустрия и как стана така, че у нас бяха привлечени нови чужди филмови проекти? Вижте. През 2020, въпреки пандемията и продължителната карантина, в България са заснети 5 български и 11 чуждестранни продукции, 6 от които реализирани в едно от най-големите студия у нас.
Световната киноиндустрия все още търси начини да прави филми безопасно и бавно се възстановява от първоначалния срив. Беше ужасяващо. От март до юни нямахме никаква работа. Замразени бяха всички продукции. Спряха снимките, спря и постпродукцията. Последствията за киноиндустрията в света ще ги виждаме години напред. Беше много тежко. Индустрията почти се срина. По време на първата вълна българските филмови студия решават, че въпреки продължителността й, ще рискуват и ще бъдат подготвени, когато карантината свърши, веднага да започнат работа при новите условия. Работихме с Министерството на здравеопазването, Министерството на вътрешните работи, Националния филмов център и специално с директора Жана Караиванова. Благодарение на бързата им реакция и подкрепа, ние изработихме нов протокол за работа при новите условия. Ние в киноиндустрията сме като опитни свинчета. Филмовия бизнес е експеримента, който всички останали наблюдават. Ако ние можем да работим в условия на пандемия, то и другите индустрии ще могат, като се учат от нас. В края на годината на първо четене бяха приети и промените в закона за филмовата индустрия у нас, в които се предвиждат 25 милиона за подпомагане на българското кино и възстановяване до 25% от разходите на филми, осъществени изцяло с частни средства. България е една от последните държави, която ще приема подобни мерки за филмовите продукции без държавно финансиране. По-добре късно, отколкото никога, защото това ще ни постави на едно равнище с останалите страни. С тези стимули няма да станем по-конкурентни, но няма и да изоставаме от тях. Благодаря на всички, които подкрепят промените в закона. Без тях, ние щяхме да затворим филмовия бизнес с или без пандемията. Въпреки пандемията и продължителното затваряне през 2020, инвестициите в България от чуждите кинопродукции са над 36 милиона лева. Тъжна вест. Напусна ни професор Снежина Танковска. Дългогодишен и обичан преподавател, бивш заместник ректор и декан на Централната и филмова академия. Гост професор на Централната академия за драма в Пекин. Режисьор на десетки спектакли на най-високите театрални сцени у нас и в чужбина. Отгледала няколко великолепни поколения от актьори, нейните ученици в надвис. Поклон пред паметта й. Днес е Стефанов ден, последният от рождественските празници и тъкмо днес чуден Божи знак за човешкото единство от дуловското село Черковна. Там християни и мюсулмани построиха и осветиха заедно православния храм Свети Архангел Михаил, откъдето днес за първи път след повече от половин век се чу звън на църковна камбана. Първата копка на строежа е направена преди 6 години. С помощта на дарители местните хора успели да съберат над 80 000 лева, за да изградят новия духовен дом, който се издига на мястото на стара църква. Християни и мюсулмани са пазили заедно повече от столетие камбаната, изработена в Киев, както и църковна отвър, хоругви и икони. Ваксини, Европа, България и малкото село Черковна изглежда, че думата днес е заедно. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни. Приятна вечер!